Как се пресъздава историята за деца? Какво ни липсва и какво не? Дими, като историк, според теб, какъв трябва да бъде подходът? Ударен, честен и интересен. Децата много мразят, според мен, да им ударен, разказват... буквално ли имаш предвид? Да, това ти си от школата на Макаренко, аз не съм. Трябва да е отворено. Това е най-големия проблем и на учебниците, и на по-голямата част от казионните книги спрямо историята. Поднасянето на историята е свързано с три синджира роби и някакви навъсени хайдути, които прекосяват горите. Но аз пак го казвам дори по-интересно, отколкото е написаното. Всичко е цифри, дати, което побърква децата, а те имат нужда от образност. Но ние не сме се събрали тук да си говорим за скучните книги, а за хубавите книги. И за това наши гости са Борислава Борисова, Валентина Стоева и Албена Раленкова, с които ще си говорим по тези толкова важни теми. Добре дошли. Здравейте! Така, първата основа е тази дребна книжка на Петър Хус, Хроники, пътуване през историята, в които нагледно, аз лично я препоръчвам най-сърдечно, ето така мога, но не можем да закриваме лицето. Аз много държа на своето. Потъваш в историята. Да, но тази книга по един великолепен начин разказва в рамките на 2 страници, образно, илюстративно и с коректна информация, какво се случва с, да кажем, една древна Гърция. И това се случва в 2 страници с основната база познание, което е едно дете, един подрастващ или човек неизкушен от историята, което би могъл да научи. Това ли е правилният подход според вас? Абсолютно това е правилният подход и го казвам като човек, който редовно се среща с деца и знае, че те наистина мразят датите и скучните факти. Специално в тази книга много ми харесва това, че Петър Хус всъщност не е историк и това му помага да излезе от рамката, в която работят историците, да не пропуснеш нещо, да кажеш всичко. И той всъщност прави онова, което е и целта на детските енциклопедии, а именно да отключи любопитството и желанието на децата да знаят, без да измества обаче ролята на възрастния, който трябва да присъства. А имаме ли подобен български пример? Българската история, разказана накратко, интересно, любопитно, отвъд сухата статистика? Появяват се все повече подобни опити. Нещо подобно на тези хроники все още нямаме, но определено има раздвижване, защото за щастие издателите разбират, че това е пътя към ученето от страна на децата. А защо нямаме? Дали е резултат от някакви комплекси, от страх да говорим за историята си толкова лаконично, ако щете? Аз си мисля, че е страх въобще към науката. Да, а науката, ето, вие сте подготвили едни други издания. Науката не е тази страшна буа, която ни дебне от джунглата, за да ни ухапе и глътне. Тя не ни дебне, за да ни ухапе и да ни глътне, но наистина е огромно предизвикателство научното познание да бъде предадено на децата. В интерес на истината, в последните 15-20 години се забелязва една много сериозна тенденция в книгоиздаването в Западна Европа за представяне на научно познание пред деца. Включително се работи с големи научни институции, като Кралската академия на науките, които влизат в детското книгоиздаване, за да могат да предадат на децата научното познание. Защото се отбелязва, как да кажа, един лек спад към интереса, хайде може би не чак толкова лек, към точните науки и към природо-математическите науки. И когато се обединят психолози и учени, тази буа всъщност не е толкова страшна, напротив става безкрайно интересна и любопитна. Въпросът е да се намери правилният подход и наистина книгите, които се правят, да се направят с уважение и любов към децата. Да, това като че ли най-много липсва и в цялата ни образователна система, а и в родителското отношение към децата. Не е ли така? Така е. Защо, според вас? Според мен това са проекти, които гълтат прекалено много ресурси. И българските издатели не могат да отделят този ресурс, защото, както каза Албена, участва огромен екип от специалисти. И психолога е един от важните и ключови фактори в този екип, защото без него някои неща могат наистина да прозвучат прекалено сериозни за децата. Да, но в крайна сметка след това пък детето ще има нужда от психотерапевт, като порасне, като не
подготвено по правилния една начин. обикновена детска книга, обикновено от този тип, да речем, ето едно обикновено представяне на компютрите, направено с капачета. Онова, което вижда възрастния, е интересната форма, под която се представя знанието, повечето илюстрации и ето тези забавни капачета. Но всъщност, онова, което стои за цялата концепция на книгата, е огромна работа на екипи, които са се съобразили с възрастовите особености на децата, които са помислили как да вържат нишките на знанието вътре в тази книга, така че всъщност детето да види, т.е. знанието да е поднесено адекватно на познавателния процес на детето през конкретни неща, но заедно с това да се запази цялата пирамида на знанието отдолу, за да може то да усети принципа, който седи и постепенно да се наслагват нивата на принципното познание. Ако трябва да дам някакъв образ всъщност... Това щях да ви помоля. Че за сега сме само на блата. Сега ще дадем един друг образ, малко по-студен. Всяка една от детските книги, свързани с популяризиране на научни знания, можете да си я представите като айсберг, който плува в едно огромно море. Вижда се само 1/7 част от онова, което седи отдолу като подготовка на цялата книга. Всичките 6/7 части са там. Добрата детска книга в тази област наистина е като айсберг, защото има и не толкова добри, които Кой е са... Титаник? Аз виждам Титаник. Не като Титаник, но точно като парченца лед плоски, които плуват отгоре и всъщност те само плуват по повърхността на океана на знанието. За да можем да подготвим децата си, всъщност ние трябва да им покажем, че този океан има много много надолу. Няма как да им дадем цялото знание. Това е абсурд. Но можем да ги научим как да се ориентират в това знание. Като трябва да ги научим, като в водолазния спорт, да се гмуркат надолу. Как да изплуват? Михаил Зимов, професионален водолаз. Това е, освен това, което каза Вал, като основна цел да се провокира любопитството на децата, другата основна цел е да ги научим да се гмуркат. Да, а Вал точно искам да питам, защото тази книга е наистина впечатляваща. Аз прекарах часове над нея, просто ми беше интересно, ядосах се на някои места. Защото тя е насочена към определена категория жители на една част от земното кълбо. За Че Гевара ли се ядоса? Не, Че Гевара. Е изключително важно да се изучава как. Но има големи пропуски. Нали? И точно това си мислех, защо не можем да направим нещо подобно, което е за нас, Смятате ли, че има въобще проблем в приемането на историческите факти по този забавен и готин начин от българското население? Защото аз помня първото им предаване, извинявайте, изпаднах в речитатив. Първото предаване, което правих за БНТ, пътеводител на историческия Стопаджия, всъщност беше точно с такава задача, да се разказва отворено, без комплекси за нашата история. Не мога да ви опиша какво се случи. Това плюеха ме на улицата, възрастни жени, плачеха. Как е възможно? Викаха ме в Съюза на антифашистите да се обяснявам. Разпознават ли те все още по улиците? Аз поостарях, слава Богу, така че победях. Добре. Ще може ли такова нещо да се случи адекватно у нас? Много се надявам, че ще се случи, но определено със сигурност ще го има този проблем. Българското общество като цяло и това, което наблюдаваме, че се случва в образователната система е ние трябва да сме много добри патриоти, което означава, че не трябва да изпуснем абсолютно нищо. То трябва да е поднесено по точно определен начин, така че всички да са... Да, съгласна съм. Аз на дъщеря ми разказвам целият учебник за 1 час в горска среда, примерно, в планината, и тя се явява и каза, най-после разбрах за какво става дума в целия учебник. Съгласна съм и това точно е страха. Първо, страха от науката. Второ, ако мога да го кажа, литературоцентризма на нашето общество, а именно, че науката като цяло и поднасянето и по забавен начин не е нещо, с което сме свикнали. Много се надявам това да се промени, защото децата имат нужда. Нужда именно от това и вярвам, че докато не осъзнаят всички тази нужда на децата и не подходят с любов, както каза Албена, и с уважение, а именно издателя най-напред трябва да познава аудиторията си, за да направи подобна книга. Ще трябва да разчитаме на родителите, които разказват учебника за 1 час. Според вас, има ли теми табу в българската история, за които не сме достатъчно смели да говорим, особено когато става дума за детска литература? Определено.
Определено те, има според като вас? всяко... Може мен да ме питаш. Питам след малко, аз оставих да си починаш след речта преди малко. Да, а също така има един момент, в който тези теми и хората, които правят учебници за децата, както споменахме, те се опитват. Но това е един път, който не може да бъде преодолян и просто да се направи скок във времето. И това е процес, който може би ще ни отнеме още много години. Извинявам се, че се връщам малко в предишния въпрос. Да. Ето как би разказал ти на децата за Тодор Живков, да речем? Как ще го Това е представиш? най-лесното. Ще им пусна записи с него. Те ще се умрат от смях, ще го запомнят за винаги. И след това ще им обясня. Само една вметка искам да направя. Останах с впечатление, че говорейки си така, ние някак си противопоставяме книгите на учебниците, семейството на образователната система. Няма как без да искаме става да, това. някак си съвсем несъзнателно става. То по някакъв начин отразява и може би някаква ситуация реална в момента, но ми се иска да мислим по-скоро за училището и семейството като партньори. За тези книги, които сме донесли и за учебниците също като партньори. Защото в крайна сметка учебниците и образователната система имат една цел. Ще ви прекъсна обаче, не съм съгласен. Аз не съм партньор с образователната система у нас, да знаете. Аз съм и враг. Искам да я унищожа и всичко да започне на ново, да, но защото... дъщеря ви е там. Горката. И искрено и се страдавам заради този факт. Ако можех, щях да някакси да преустановя, но все пак има и някакви социални ползи от училище. Затова мисля си, че вместо да, така, как да кажа, да определяме системата като враг, можем да се опитаме нещо да промениме в нея. Да, опитваме се. Но как да стане това? Защото ето вие тук сте донесли в студиото някои от добрите примери. Не всички от тях обаче са в училищните библиотеки. Как децата да стигнат до тях? А пък не всеки родител има възможност да си позволи тези издания, за които не малка част от тях са скъпи. Това е така, но в интерес на истината в повечето училищни библиотеки има подобни издания. Може да не са на нашето издателство, може да са други. Много колеги правят подобни издания. Такива издания има в библиотеките, например в Столична библиотека, в детски отдел. Тоест, когато има желание... извън София... Ялате във Знаете ли за какво става въпрос? Исках нещо друго да кажа. Когато има желание, книгата може да се намери. Това не е единствения начин. Има и други варианти, в които може да се направи. За мен много по-важно е точно стимулирането на онова любопитство и създаването на онази нагласа към книгата, която ще ти даде допълнението в онова, което ти си научил в училище или са ти казали в училище, или ще ти дообясни онова, което не си разбрал в училище. Звучи идеалистично, Вал, съгласен ли сте с това? То трябва да имаме идеи, за да вървим на някъде. Казвам го без цинизъм този път. По отношение на училищните библиотеки, всъщност, голяма част от училищата училищни библиотеки няма. Това трябва да го кажем ясно, но пък има много активни учители. Да. Между другото, част от енциклопедиите, които Албена донесла, бяха част от Бисерче вълшебно, тъй като когато говорим за функционална грамотност, българчетата имат проблем с четенето именно на източници на нехудожествени. Да припомним какво е Бисерче вълшебно за зрителите, които не знаят. Единствената награда в България, в която гласуват само единствено деца от 5 до 16 години за новоиздадени книги. Хроники на Петър Хус е включено в следващото издание. И всъщност днешния разговор ми даде идея, че и семейството, и образователната система чрез активните учители могат да се срещнат в клубове Бисерче вълшебно, като ще помоля всички ръководители на над 60-те клуба, които имаме вече, да направят хроники на българската история като част от клуба и мисля, че през май ще можем да кажем какво се е получило. Прекрасно. Аз ще ви разкажа сега за един друг случай. Ще го препредам по въпрос, що се отнася до именно тези проблеми в комуникацията и за костенялия начин, по който се преподава история. Защото не всички хора са историци. И, примерно, ако аз мога да обясня в случая на дъщеря ми, що е то схизмата от 1054 година, то е един счетоводител, много ще му е трудно да обясни какво е схизмата. Тя съществува в контекст на първи, втори и трети кръстоносен поход. Меровинги, каролинги се намесват и детето ридае и не може да спи от нерви. Мой скъп приятел, който е от Истанбул, турчин, живее в България, неговите деца попадат на урока за турско робство. И това е те се прибират с ококорени очи и казват: татко, защо турците сме хвърляли от скалите едни девойки, защото така си преподава. И всички ги гледат с изключителна омраза от останалите ученици. Как и това разделяне чисто
национално, по какъв начин то се преодолява, според вас? Как би могло да се при една, в крайна сметка, мултиетническа държава, каквато сме ние? Според мен точно с една известна доза чувство за хумор, преразказване, макар че историята не е нещо хумористично, но въпреки всичко... Понякога може и да бъде. Защо? Черното чувство за хумор също е част от хумора. Но това е начин да се достигне до децата и то по деликатен начин. Защото просто сухо поднасяне на факти, това е невъзможно. В един такъв игрив подход, като поток, това с една добра илюстрация, според мен е напълно постижимо. И би трябвало да се положат някакви усилия и, както казахте, ако се случи тази среща и ако се направи подобен проект, ще бъде чудесно. И според мен ще бъде успешен проект, който да допринесе наистина за достигане до децата. Чувството за хумор според мен е много важно. Аз лично спомня най-яко уроците, които са преподадени точно по този начин. За значими факти, събития, хора, личности. Но имате ли примери от други държави на Балканите за това как те разказват своята история чрез подобни издания? Албена. За съжаление нямам такава информация. Предполагам, че има варианти. Може би македонските са смешни, не знам, само предполагам. Те са смешни за нас, но за тях са много сериозни. Но нямам информация как са предадени подобни неща и дали има подобни проекти. Това, което мога да кажа за България е, че подобен проект наистина е много амбициозен, много трудоемък. Може би за това и никой не се заема сериозно с подобно представяне на българската история. Има различни опити на части от българската история, включително представяне като комикси, които никак не са лоши, между другото. Някои са твърде така патриотични, сълзливи. Някои са твърде патриотични, други не. Някои са малко смешнички, но има и добри примери. Така че, както каза и Боби, всяко нещо идва с времето си. Може би ни трябва още малко време на нас като общество, за да узреем до този момент, в който ще направим нещо подобно на Петър Хус за българската история. Вал, вие имате ли поглед към поне съседните държави? Може и западните, разбира се. В случая това е... Западните със сигурност преподават историята без да влагат емоция и без да се опитват да бъдат патриоти във всеки един урок. Тоест, там се преподава история като наука. Нека само да споменем, че Франция и Германия се споразумяха да не преподават въобще Елзас и Лотарингия, за да не създават този конфликт, тази размяна на пространства, да не се втълпява и децата. Възможно е, да. Нямам преки наблюдения, но за мен това е проблема при нас. А именно, че всичко се преподава с голям патос, особено в историята. Другите науки някак си са спасени от това, но това поражда проблеми, особено там, където наистина има смесено население. То навсякъде има смесено население. В София някак не се усеща. В крайна сметка, голяма част от хората, които правят книги, се намират в София. Но не знам дали си дават сметка какво поражда това в страната, където са по-малки общности и е смесено. Очевидно не си дават сметка. Очевидно не си дават сметка за тези травматични изживявания. Като се замислиш, много опасен и хлъзгав е пътя патриотизъм, национализъм в детската литература. Патриотизъм е прекрасно се възпитава, но не по един дърварски начин. Нали? Това е... Ако щеш дори злоупотребата с думи като родина, отечество, начина по който след това влизат в употреба, там трябва да сме много внимателни. Добре, за този разговор е безкрайно, ми е изключително интересен, но трябва да преминаваме към други фоторазкази. Фоторазкази, да. Благодарим ви за участието днес. Ще продължим този разговор и в бъдеще, защото вярваме, че той е важен за нас като общество. Обективът разказва